Нова продажба на жилища от Общинския фонд се готви да направи Община Кърджали през 2019 година. За това научаваме от докладната записка, разисквана по време на първата за годината Общинска сесия. Припомняме, че през последните две години такива продажби предизвикаха реакция от страна на общинските съветници от местната опозиция. Въпросът дори влезе и в съда. Имате ли представа откъде всъщност се попълва Общинския фонд на Общината, защото продажбата ще продължи, жилищата ще намаляват? До този момент Общинския фонд не се е попълнил по никакъв начин и за мое огромно съжаление няколко пъти съм го поставил на коментар и в комисиите, в които участвам и на заседанието на Общинския съвет, е, че нито един лев от тези пари, които са постъпили с продажбата на общински жилища, не се реинвестират. Скандалното в случая е, че от това могат да се възползват хора, които могат да си позволят свободен наем и да си купят жилище. Освен това могат да имат неограничен брой имоти, стига те да не са на територията на община Кърджали. Не е незаконно, но е неморално спрямо хората, които с години фигурират в картотеките, но не получават желания дом. Не само според мен, но всички групи, които ме подкрепиха още от самото начало, нашето общо мнение е, че трябва максимално повече хора да се възползват от тази социална дейност на община Кърджали. В момента това не се случва. За никого не е тайна, че жилищния фонд в Кърджали се раздава с благословията на ДПС. Така съветниците от етническата партия от години уреждат свои близки и роднини, докато крайно нуждаещите се са лишени от правото си на общинско жилище. И както стана ясно на провелата си общинска сесия, тази порочна практика ще продължи.